Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dari. Happy birthday to you. Браво! На две? Вау, торта! На баба? Ама Дарито има рожден ден! Баба е добра, дай баба! Айде, баба! Дарито да черпим! Добре! Браво! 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 Пусна ли? Дай! Много вкусна торта! Много вкусна торта! Happy birthday to you! Браво! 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 Айде, чао, чао! Дария? Какво имаш, бабачи? Какво е това, Дари? Какво ти подарява тати? Какво е това, мамо? Бебе! Дари, виж, баба и дядо ти дават също подарък. Виж, обърни се. Баба и дядо. Какво ще кажеш, мамо? Мерси, ще кажеш ли? Кажи мерси. Има картичка, мамо. И парички.